4,41 Христос, разширение и свиване на душата. Контактьор, архитект. 12 февруари 2024 година. Ино, здравей, Христос. Доколкото разбрах, човекът преминава през различни периоди в живота си. Има етапи, когато светлите учители му помагат по-активно. Но има и етапи, когато човекът се отдалечава от вас. Как светлият учител реагира на ситуацията, когато неговият подопечен се впуска в набор от деструктивни стойности? Христос, здравей! Скъпа! Всичко зависи от това дали е бил планиран за душата в текущото въплъщение на трупването на конкретен деструктивен опит. Да допуснем, че светъл разум от чистите светове осъзнава, че е твърде безволев, че му липсва умерена строгост. Той може да се въплати на земята със съответната заявка. И тогава светът през живота му ще му предлага настойчиво да достигне търсените показатели. Дори до степен, че без нужното качество може да го очаква жизнен крах. Волю-неволю той ще трупа необходимото, тъй като душата му е дошла в това въплъщение именно заради това. Има множество примери, когато на душата и е необходим набор от деструктивни стойности на определени качества в зададен диапазон. Тогава изборът и във въплъщението ще бъде ограничен. Човекът ще бъде подтикван да реагира на ситуацията не толкова меко, колкото е свикнал, дори ако не го желае особено. А не го желае обикновено, защото няма опит във владеенето на определени деструктивни свойства. Човекът не разбира какъв ще бъде с тези нови качества и как да ги интегрира в себе си. В него има страх, че ще престане да бъде себе си, че ще загуби идентичността си. Тоест, наборът от какъвто и да е опит, особено деструктивен, е съпътстван от сложен психологически процес. Случва се човекът да мисли, че познава себе си, но придобитите новите качества поставят знанията му за себе си под въпрос. И той започва да се пита: променил съм се. Кой съм сега? Придобитите качества може да му харесват, а може и да не му харесват, причинявайки значителен психологически дискомфорт. Но тъй като планът на душата е бил именно да придобие нови качества, няма смисъл човекът да е твърде разстроен за това, че сега ги притежава. Тук може да се каже, че душата не се е подхлъзнала, а е направила трудна, но предварително планирана стъпка. Да, човекът осъзнава, че в него са се случили промени, може би го плашат. Но душата може да няма задачата да се върне към предишните си характеристики. Вместо това има друга важна задача – хармонично да интегрира новите качества, за да живее в мир със себе си и с хората около себе си. И така, първата причина, поради която душата се е отдалечила от светлите сили и се е впуснала в деструктивен опит, е, че това е било необходимо. Тъй като това е било оговорено и планирано, може да се каже, че човекът е следвал висшата воля. Тук важното е той да помири вътрешния си конфликт, след като е придобил новите качества. Светлият учител просто ще го изчака, той няма сериозни причини да поддържа дистанция по-дълго от необходимото. Вторият вариант за увеличаване на деструктивността на душата е личният избор на човека. В момента са популярни идеите, че върху човека влияят множество деструктивни сили, висши цивилизации, тъмни структури. И това дава повод да се смята, че той не се контролира сам, а е контролиран от някой отвън. Но от гледна точка на християнското учение, човекът притежава свобода на избора. Това е краягълният камък на нашата вяра, заложен в Библията в историята за Адам и Ева. Това е история не само за падението, но и за избора да живееш с Бога, признавайки върховенството на Неговата воля, или да направиш всичко по-своему, да станеш господар на живота си с всичките проистичащи от това сложности. Ако човекът по собствен избор се впуска в деструктивен опит, който е могъл, но не е искал да избегне, светлите учители се отнасят към това без осъждане, но с разумна строгост. Разбира се, има съчувствие към такъв човек. Но съчувствието не е единственото позволено чувство за светлия учител. Добротата и желанието да помогнем не ни заслепяват. Ние виждаме мислите и постъпките на човека и ги оценяваме обективно. Но в нас няма и неуместна твърдост.
Затова човекът винаги има възможност за покаяние и за връщане към светлите избори. Независимо колко далеч е отишъл в своето странстване по деструктивните пътища. Ино, как човекът да разбере дали деструктивният му опит е бил планиран свише или той сам го е избрал? Бих казал, че личният избор се извършва както в първия, така и във втория случай. Просто в първия душата избира в състояние на яснота, а във втория в забрава, под натиска на земния свят. Разбира се. Когато вземаш решения от яснота, те са помъдри. За да ги следваш във въплъщението, душата трябва да преодолее внушителната гравитация на забравата. Това не е лесна задача да достигнеш в земното въплъщение до яснота, за да разбереш и приемеш изборите на душата. Ако човекът успее да се докосне до дълбинната памет на душата, ще се появи и възможността да разбере кой е направил избора, душата от състояние на яснота под ръководството на своя учител. Или той самият под влиянието на житейските обстоятелства. Гравитацията на забрава е велик учител и велик изравнител. Тя безмилостно разкрива същността на всеки от нас, нашите свойства, нашите дълбинни стремежи. Единственият начин да отслабим нейния неуморен натиск е изграждане на собствено вътрешно пространство на душата и издигането на нейната дълбинна памет. Човекът трябва да създаде за себе си достойна алтернатива на пъстрата. Шеметна въртележка на земния живот, така че дълбочината и изпълнеността на вътрешния му свят в крайна сметка да надделеят. Не говоря за бягство от реалността. Разширяването на личното пространство навътре, в дълбините на душата, напротив, помага полесно да се справяме с земните трудности. Когато човек живее външен живот и изгуби възможности, в него не остава нищо. И тогава казва: аз бедняк. Загубих всичко. Но човекът, който живее по-скоро вътрешен живот, не губи всичко. Ако външното е изгубено, той може да си каже: аз не съм беден. Благата са вътре в мен. Вътрешните блага никой не може да отнеме. Но човекът може да ги изгуби сам, ако допусне в себе си неудовлетвореност, горчивина, разочарование. Чрез тези чувства може да изгуби своите вътрешни блага. Ако човек е съкрушен, че има малко вътрешни блага, ако жадува за нови съкровища за душата си, светът ще му помогне да получи повече. Вътрешните му дарове ще се умножат и той няма да бъде беден. Ако човекът е съкрушен, че няма достатъчно външни блага, ако жадува за съкровищата на земния живот, но не се стреми да придобие вътрешни блага, той ще остане беден. Затова е необходимо да събираме преди всичко съкровищата на душата си и да не ги разпиляваме поради слабост на духа. Във вътрешното пространство на душата може да се намерят и отговори за изборите на душата. Но за да достигне човекът до дълбочината, ще са необходими интензивни и редовни усилия. В противен случай духовните търсения ще приличат на поглаждане на камък в очакване, че той да стане мек. Но планината е твърда, тя няма да допусне човека лесно в дълбините на пещерата със скритите тайни на неговата душа. За да стигне до тях, той ще трябва да си пробие път през скалната порода. Но как човекът може да установи връзка с светлите учители, да се сближи с тях? Връзката с нас се изгражда върху искреността на стремежите към духовни знания, към благостни състояния на съзнанието. Към светлите сили всеки ден пристигат милиони молби: дайте. Но единици се обръщат за дарове за душата. Останалите молят за земни блага. Но ние не сме добрите вълшебници, не сме фейорисници. Върху искреността се изграждат конструктивни връзки между душите. Ако човекът не може честно да каже какво мисли, ако трябва да изкривява, значи трябва да работи върху своите мисли. За да може с всеки ден да проявява все по-голяма искреност, за да има какво да каже на околните нещо добро, подкрепящо. От душата. Ино, ти каза, че светлите учители са обективни в своите оценки и виждат, когато човекът се държи некрасиво. Ако говорим за всичко искрено, може да нанесем много болка на хората. Ако е необходимо и човекът е готов да чуе, ние казваме както е. Но човекът не винаги е готов. В душата му може да протичат други процеси.
Той може да е на етап, в който разумът е изолиран в собствения балон на възприятието. И тогава наистина от искреността може да произлезе много болка, а полезен ефект може и да няма. Дори не винаги успяваме да кажем нещо, ако човекът се е затворил в стаята си. Виждаме, че той там нещо е затаил, вари се в собствените си фантазии. Възможно е вече да е направил толкова извратени изводи за живота, че на светлия учител му е тъжно да гледа. Но такъв е етапът, който той преминава в момента. Всеки учител има уважение към вътрешните процеси на своя подопечен. Ако за нашата искрена беседа с човека не е време, ние се отдръпваме, докато това време не дойде. До тогава искреността на светлия учител не може да бъде проявена. Например, ако човекът е готов да чуе от учителя, че се е изгубил в гората от собствени илюзии. Или, ако човекът се справи сам с заблудите си, това ще бъде повод за светлия учител искрено да го похвали и да се зарадва за него. Във всеки случай ние търпеливо чакаме, когато човекът ще поиска да се върне на пътя, по който можем да го водим. Защото не всеки път е възможен под нашето покровителство. Някои пътища са добре познати на светлите учители. Други не са познати, а по такива пътища човека е воден от други сили. И какви са процесите, които карат душата периодично да се отваря и затваря? Това са ритми. Ти вече знаеш нещо за ритмите. Това е обширна тема. В нашата Вселена се проявяват два противоположни процеса – разширение и свиване. Вселената периодично се разширява и свива. Това се нарича вдишване и издишване на Твореца. Цивилизациите се разширяват и свиват. Това се случва по време на смяна на глобалните сценарии, когато една цивилизация се разпада, а на нейно място изгрява нова. Животът на човека започва да се разширява с раждането и достига максимално свиване към смъртта. Ритъмът е дълбинно свойство на творението, неразделна част от процесите на жизнената дейност на всички разумни същества. Душата също има ритми. Разширяването и свиването на нейните структури е един от най-дълбинните ритми, на който тя своевременно е принудена да се подчини. Цветето се разтваря, за него настъпва ден. Цветето се затваря, за него настъпва нощ. През деня душата като цвете поглъща много светлина, дарява на света своя аромат и цветен прашец. През нощта тя е вглъбена в своя вътрешен процес, нищо не дарява, но продължава да черпи хранителни вещества от почвата. Тя изтегля от земята натрупвания, направени някога от други живи същества. Тоест през деня тя се храни и храни, а през нощта предимно се храни. Етапите на разширение и етапът на свиване на душата може да имат различна продължителност. Например, за разум, който неуморно свети в светлината, етапът на разширение може да бъде много дълъг, по земно време милиони години. А периодът на свиване е много кратък, например 2-3 земни въплъщения, за които е зададена програма за интензивно набиране на деструктивни стойности, за да може бързо да черпи максимално количество нов опит за душата. След края на този маратон тя ще може още дълго да подрежда своите придобивки, интегрирайки натрупаните свойства в собствената си същност. При разширението се създава нещо ново, когато душата принася в този мир нещо ценно, извлича нещо ценно от собствения си вътрешен процес и предлага тези дарове на други души. При разширението се умножава частицата на Бога. При разширението се създават нови художествени произведения. При разширението се раждат деца. При други души, обратно, дълго време преобладава свиването, и те почти не са способни да обърнат вектора на собственото си свиване, за да насочат силата си към разширение. Това са деструктивни души, които поглъщат ресурси от външния свят. Ако и те се разширяват, това става чрез частично или пълно паразитиране, те вземат от света повече, отколкото дават. Такъв процес се нарича паразитно разширение, когато свиването на душата създава ефект на засмукване на ресурси от околното пространство. Това прилича на гравитацията, когато масивни космически тела привличат към себе си по-малко масивни тела и чрез това се разширяват още повече. Свиването е по-интензивен процес. Разширението се осъществява чрез воля и щедрост на творещия. А свиването чрез страх и алчност.
В момента във Вселената временно преобладава свиването. То е причинено от изобилието на деструктивни цивилизации, в които твърде дълго и интензивно е преобладавало паразитното разширение. Вселената е достигнала един вид точка на спиране на тези процеси, в която техните потенциали са напълно изчерпани. Това се е случило, когато производителите на ресурса на живота не са успели да осигурят достатъчно интензивно конструктивно разширение, за да компенсират глобалните процеси на паразитно разширение. Сегашното свиване ще продължи, паразитирането ще се извършва все повече за сметка на тези, които също паразитират, докато производителите на ресурса на живота отново не започнат да имат излишъци. В такива обстоятелства най-добре ще се чувстват душите, които създават нещо ново от себе си. Те ще страдат най-малко от общия недостиг на ресурси. Когато става дума за истинско разширение на душата, учителите осигуряват необходимите ресурси за такива процеси. Когато в живота на човека настъпва свиване, той губи своя път, своите ориентири. Започва висока повторяемост на живота, той се затваря в ежедневните грижи, които нищо съществено не променят. Всъщност неговото пространство от събития се копира от ден на ден, от месец на месец. С разлики в дребни детайли. Докато все още има някакво разширение, човекът има нови, насищащи впечатления. Ако настъпи моментът, всичко е едно и също или няма на къде да вървя, това означава, че е настъпил застой. Това означава, че в душата липсва нещо съществено за последващо разширение, воля да твори, свежи идеи, потенциал за творчество. Възможно е човекът да е живял твърде дълго на принципа «всичко за себе си». Ще пазя натрупаното, по този начин той е инициирал своите процеси на свиване. Но за да плува напред, неговото корабче се нуждае от свеж вятър, от издихание на Твореца. В дадения случай човекът е този Творец, а да издишаш означава да дадеш на света нещо от себе си. Ако човекът започне да изнася във външния свят нещо ценно, създадено от неговия вътрешен процес, това може отново да задейства неговото разширение. Понякога на етапа на своето свиване човекът решава да вземе нещо от външния свят, леко да го трансформира и да го върне обратно, надявайки се чрез тези действия да започне интензивно разширение. Например, прекупвачите, които купуват тон продукция, опакуват я в собствена опаковка и я продават с печалба. Но за да се стартират отново процесите на разширение в душата, не е достатъчно да вземеш готово. Леко да го промениш и после да го върнеш. Това е много слаба стъпка и ще даде слаб ефект. Това не е творение, а преобразуване, комбиниране на готово с печалба. И в такива операции винаги има определен процент паразитиране върху околния свят. Тук не става дума за етични оценки на каквато и да е дейност, а за процеси на енергообмен, които могат да бъдат ясно измерени и да се направят еднозначни изводи. Например, в душата са вложени 2 единици ресурс, а е получена 1 единица. Оттукът от общия запас на ресурса на живота е минус 1 единица. И този факт не може да бъде интерпретиран по друг начин. Процесите на свиване на външния живот и на вътрешния живот на човека слабо зависят един от друг. Понякога се случва земният живот да е оскъден, нищо да не се случва, но вътрешният живот да цъфти бурно и да се разширява. При духовните търсачи на определен етап точно това се случва. Когато един прост беден човек седи на сламеник в медитация, а пред вътрешния му взор се простира величественият космос на мирозданието. Такова възприятие става възможно, защото човекът е вложил искрено много стремеж в своето просветление. Понякога е просто необходимо да се освободят допълнителни сили, за да тръгне към собствените дълбини. Затова човекът намалява взаимодействието си с външния свят. Колкото по-малко земни дела го безпокоят, толкова по-добре ще може да се концентрира върху вътрешното си търсене и съзидаване. Върху това са основани практиките на аскезата и изолацията от обществото, при ограничения на външните впечатления. Душата започва интензивно да търси компенсация и в резултат може да открие съкровищата на собствените си дълбини. Острият недостиг на външен опит поражда интензивен процес на търсене на вътрешни впечатления. Това е като с глада, колкото е посилен,
толкова посилно е желанието да бъде задоволен. Ако отвън не влиза достатъчно храна, организмът започва да търси храна вътре в себе си. Така е и с душата, тя започва да търси начини да получи насищане от вътрешния свят. Появява се стремеж към използване на скрити източници, към които тя преди не се е обръщала, защото всичко необходимо е идвало отвън. Ситият човек губи необходимата степен на подвижност, той е по-мързелив и бавен. Така е и с душата, ако е наситена с външен опит, тя няма да се старае в търсенето на вътрешни източници на подхранване, дори ако човекът си е поставил курс към духовно развитие. Така е устроен нашият свят, празнотата се стреми към запълване. Ако възприятието на човека е изпълнено с външни събития, вътрешното възприятие няма как да бъде много. Това е като да се опиташ да налееш 2 литра вода в литрова кана. Капацитетът на човешкото възприятие е ограничен. За да позволиш на душата си да възприема вътрешната дълбочина, трябва, отхвърляйки страха, да направиш земния си живот максимално лаконичен. Тогава ще се освободи празно място, което ще може да бъде запълнено с прозрения, дошли отвътре. Споменах потенциалите на творението. Най-мощните потенциали на творението винаги идват отвътре на душата и имат висока степен на новост. Те се пораждат от вътрешното търсене, душата ги извлича всъщност от нищото, от своите безкрайни дълбини, които достига при сливане с глобалните полета на живата Вселена. Всяка душа, всеки разум, това е сложна, уникална призма за пречупване на божествената светлина. Когато тази призма се отвори към глобалните потоци на съзнанието, през нея се изливат уникални светлинни мотиви. Така се появява в този свят нещо съвършено ново, от което ти спира дъха и сърцето замира, усмихва се. Множество направления на глобалното творение с потенциал за разширение за милиони земни години са натрупани от неуморните ентусиасти в такива дълбинни състояния на сливане със света. Достатъчно озрелият разум на землянина също е способен да черпи ценни идеи от глобалните потоци на осъзнаването. Някои изследвания на човека може да се окажат толкова успешни, че това ще позволи на неговия разум да започне разширяване на дейността му в многомерността за много дълги, според вашите мерки, периоди от време. Потенциалът на човешкия разум в действителност е огромен. Той може успешно да се труди в многомерността. Да улови златна идея от океана на божественото осъзнаване, за да започне своето издигане към дейност на нови нива на битието, може всеки човек. Но дълбинните докосвания до общото съзнание на Вселената не се получават при свиване. Ако човекът се ръководи от страх или алчност, златните идеи ще се изплъзнат. Те могат да бъдат извлечени само при разширение. При стремеж да дариш на света нещо ценно от себе си. Не трябва да се опитваш да привличаш нещо ценно от потоците на многомерността, за да го притежаваш. Трябва да позволиш на тези потоци да се изливат през теб. Всеки истински творец това не е велик комбинатор, а велик дарител на живота. Животът, който той пуска в себе си напълно и позволява да тече свободно през себе си. Невъзможно е да уловиш слънчев лъч в клетка. Можеш само да го пренасочиш през своята призма по-нататък в света. В клетките може да има материални неща, пари, договори за задължения. Но всичко това вече е нещо застинало, статично или нямащо за душата дълбоко смислово съдържание. А животът това е поток, това е течение на частица от Бога през душата по-нататък в света. Затова всичко, което можеш да докоснеш, всичко, което човекът се опитва да завладее. За да го нарече свое, в крайна сметка се разпилява, остъргва се от пясъците на времето и самото се превръща в пясък, в прах. Най-пълноценният живот това е живот в разширение, в дарение. Неговите дарове не могат да бъдат присвоени, те изтичат между пръстите, защото в това се състои истинското свойство на живота в свободното течение. Но това, че той изтича и е невъзможно да го сложиш в своите съндъци с материално добро, не е повод за страх или огорчение. Защото ако душата е отворена, тя ще получи нов жизнен ресурс. По нейното широко корито отново ще потекат свежи потоци и няма никакъв смисъл да се издигат бентове, за да станеш господар на тези потоци.
Защото всички опити да задържиш чистата вода на живота в затворени водоеми неизбежно пораждат застойно блато. Христос.